Това ми прилича малко, това нещо, в Турция на Булу. Се качихме горе и отгоре гледахме Булу с залива. Мога ли да се сетиш къде сме били сега? Долу къде сме били? Долу ли? Да. Ей там. Виждаш ли къде е? Е там дето... Да. Е там бяхме. Да, ясно. Аз понеже съм с камера и затова така отбавно. Значи тук е идвало автобус и много е просто напред. Една снимка после да ми изпратиш, защото телефона не остана. Para un vídeo. Totalmente.